на момент. Но не трябва. И това, което тя направи, ми накара да замисля отново върху темата, върху която говоря тази вечер. Че понякога ще трябва да кажеш не на нещо, което има значение, за да фокусираш на нещо с по-голямо значение. И всеки ден преживяваме или минаваме през тези транзакции. Да и не. Да и не. И всеки път, като казваш да на нещо, ти казваш не на друго. Всеки път, като казваш не на нещо, казваш да на нещо друго. Ако нещо липсва в живота ти, повечето пъти причината е, че не си инвестирал необходимото време, за да имаш това нещо в твоя живот. Помислете малко. До голяма степен е истина. Дали е взаимоотношение, силно взаимоотношение, дали са определени доходи, дали е определена работа, дали е определена цел, нещо, което искаш да постигнеш. Ако разменеш тази ценна валута време, за да научиш необходимото, ще можеш да го постигнеш или да го имаш в живота ти. Някой примерно казва, аз искам да изкарам шофьорски курсове, обаче се нямам време за това. И може да мине една година, и следващата година, и следващата година. Просто не си разменил времето си за това да научиш как да шофираш. Аз не казвам, че винаги това е причината, защото понякога хора инвестират време в нещо и няма резултати, поради най-различни причини. Но до по-голяма степен причината е това. Нежелание да инвестира време или някой мисли, че няма това време да инвестира в това. И там вече трябва да прецениш тази цел колко важна е за тебе. И ще трябва да кажеш да на нещо и не на нещо друго, ако искаш да включиш нова цел. Това е един влак и виждате влаковата композиция. Представете си, че това е вашия ден. Има 24 от тези вагони. И ти решаваш да поставиш цел на всеки един час на твоя ден. Представи това да е живота ти, пътува към съдбата ти. И всеки ден ти решаваш, този час това ще направя. Този час това ще направя. Някой може да пита, какво ще стане утре в 4 часа? Ти решавай. Ти решаваш. Аз решавам. Има неща, които се случат, които са непредвидими, да, но аз мога да реша и да поставям задача на определен час. Кронос и Кайрос. Това са две интересни гръцки думи, които говорят за време. Много пъти гоним Кроноса. Часовника, просто ни задвижва. О, закъснявам. Или подранил съм. Или няма време. Или имам много време. Гледай колко е часа, имам много време. Гоним Кронос много пъти. Но има нещо, което се казва Кайрос. Кайрос е също нещо, което е определено време. В Олимпийските игри в Древна Гърция, когато хората, които стрелят с лък, са направили състезания, имаше определено състезание и в това състезание трябваше всеки стрелец, неговата стрела да минава през определен цилиндър. И този цилиндър се казва на английски opportune. И думата Кайрос е свързана с момента, в който тази стрела минава точно през този цилиндър и когато минава